Добър вечер, дами и господа. Здравейте и добре дошли обратно в нашото студио. Буквално преди броени минути приключи и последният двубой от този първи пролетен кръг в FBET Лига. Кръг, който трябва да кажем, че очаквахме с огромно нетърпение и трепет. Кръг, който в интерес на истината не разочарова. В рамките на следващия около час време ще си припомним всички по-вълнуващи моменти от рамките на този футболен уикенд. Ето какво предстои да гледаме. След дългата зимна пауза FBET Лига се завърна. Любопитни двубой предстояха да се изиграят, като интрига имаше във всички нива на класирането. ЦСКА трябваше да се справи с трудно гостуване в Стара Загора, а за Лудогорец предстоеше визита на непознатия тим на Спартак Варна с Димитър Димитров начело и много нови футболисти. Левски бе домакин на Черно море, но във Велико Търново и още много интересни срещи, които приковаваха вниманието. Време е да видим какво се случи във всички мачове. Започва обзора на кръга в FBET Лига. Казано съвсем накратко, тежки предизвикателства и тестове предстояха за лидерите ЦСКА и Лудогорец. Разбираше, нямаше да бъде никак лесна задачата на Левски срещу Черно море. Един двубой, който много рядко през годините е разочаровал изобщо. Очакваха ни безкрайно интересни мачове. Локомотив Пловдив се завръщаше на своя дом, там където трибуна Бесика предстояше да бъде открита. Изобщо страшно, страшно много интересни новини ни предлагаше този първи пролетен кръг в FBET Лига. И всъщност предлагам, преди да се насочим, разбира се, към конкретиката на всеки един двубой, да започнем предаването с резултатите, които ни донесе този уикенд, защото те също бяха доста интересни. Кръг, който започна в петък. Ботев, Лодив и Локомотив София не си отбелязаха попадение и приключиха 0 на 0. Левски загуби от Черно море с 0 на 1, ЦСКА 1948 на Двихебър с 2 на 0, Спартак Варна Лудогорец 1 на 2, Септември Арда 0 на 1, гостуваща победа имаше, т.е. победа за гост имаше и в Стара Загора. ЦСКА спечели също Берое с 4 на 1. Кръга продължи с нулевото равенство между Локомотив Пловдив и Ботев Враца и приключи в рамките на днешния ден с победата на Славия също Пирин с 2 на 0. Толкова, дами и господа, що се отнася до резултатите. Сега ще се насочим обаче и към конкретиката на всеки един от мачовете. Започваме, разбира се, с двубоя, който постави началото на кръга. Двубой, който противопостави Ботев Пловдив и Локомотив София. Тук в интерес на истината, поне по мое мнение, а вярвам и за всички привърженици на футбола в страната, беше голямата новина за връщането на Тодор Неделев след близо 260 дни отсъствие от терените. Футболната година в родното първенство започваше в Пловдив. Ботев приемаше Локомотив, след като се раздели с много от основните си футболисти. Еуфорията бе донесена от Тодор Неделев, който се завръщаше на терена 259 дни след катастрофата в Грузия. Внимание, защото Тодор Неделев е за топката при изпълнението на този корнер, късо към Николай Минков, който връща малко по-далеч от гол линията на Любенов. Точук Вонади овладява избитата топка. Интересен пробив. Възможност сега за ЧМС. Това е страхотно спасяване на Любенов. Сега диагонален пас от Божидар Кацаров и то много добър диагонален пас, трябва да подчертаем. Юлиан Ненов с топка на близката града. Франса с центриране към Митков, който на нас е завършващ, но неточен удар. Франса абсолютно свободен в ляво, бе Селсо Рапосо. Бих казал груба неточност тук. Нищо не пречеше на Франса да пусне топката в свободното пространство за Рапосо. И сега именно през зоната на португалеца Ботев развива, може би, голова атака не, защото отново Александър Любенов се проявява с великолепно спасяване. Вутов. Митков. Великолепно отново се справя. Първо с гръб към вратата на съперника, след това и спаса към Димо Бакалов. Димитър Митков и сам ще завършва. Продължава Вутов да владее. Сега вече пуска подаване за Димо Бакалов. Една от любимите позиции на Бакалов. Може да стреля от тази страна. Димо Бакалов с удар в далечния гол.
Пако на теле, този път надиграва Ненов и измъква топката, ще влезе в наказателното поле Гвинееца. Връща за Боруан, който стреля в града. Този път Любенов бе без помощта ни Антуан Боруан с много технично и много хубаво изпълнение с левия крак. Вутов с интересен пас за Димо Бакалов. Недобро изчистване на Пунчец и сега Митков може да стреля. Прави го в далечния ъгъл. Отново без проблеми за австрийския страж на Ботев Пловдив. Отказа се от пробив към аут линията Минков. Струва ми се много правилно, защото търпеливо Ботев Пловдив превзема още няколко метра в близост до вратата на Любенов. Удар от движение. След това шанс за Николай Минков. Още едно спасяване на Александър Любенов. Толкова от продължилия повече от 2 часа и половина. Първи сблъсък за 2023-та в ФБет Лига. Ботев Пловдив срещу Локомотив София 0-0. Мисля, че се представихме на едно добро ниво. Все пак условията бяха доста тежки за двата отбора. Терена замръзна и имаше и прекъсване заради осветлението. Нещо нетипично, много дълга почивка на половремето. Дори сега, когато си говорих с треньора на домакините, му казах, че най-големият успех за двата отбора е, че завършваме без контузени състезатели. Доста тежка ситуация. Мисля, че се получи и хубав матч с положение пред двете врати. Така логично равният резултат може би е справедлив. Беше труден матч за нас. Това не беше резултата, който преследвахме. Не беше резултата, за който работехме толкова дълго време. Но да, труден матч. И аз мисля, че контролирахме през почти цялото време матча и се опитахме да спечелим. Може и да минахме без попадения в матча между Ботев и Локомотив София, само че там не минахме без драма. Визирам, разбира се, липсата на електрозахранване в рамките така на доста дълъг период от време, нещо, което до голяма степен забави провеждането на срещата. Добрата новина, обаче, както и Станислав Генчев каза, от една страна беше, че двубоя се доигра, второто по време се изигра в рамките на същия този петък. И съответно, разбира се, от друга страна, най-важното е, че и двамата наставници успяха да преминат през този двубой без някой от техните състезатели да се контузи. Сега, споменах темата Тодор Неделев. Няма как да преминем без нея. Разбира се, сърцето и душата на този състав на Ботев Пловдив, така е от десетилетия, да не кажа и повече. Тодор Неделев и неговото значение за Ботев Пловдив нямат нужда от допълнително представяне, нямат нужда от допълнителни думи. Комплименти за волята на Тодор Неделев. Всички зрители, убеден съм, пак ще го кажа, привърженици на футбола в страната са безкрайно щастливи от завръщането на Тодор Неделев и всички ние, разбира се, искаме той да бъде здрав и колкото се може по-скоро да намери оптималната си форма и най-добрия си игрови ритъм. И така, дами и господа, след като преминахме през първия двубой от този 19-ти кръг. Правим кратко прекъсване, след това продължаваме. И така, дами и господа, обзора на 19-тия кръг в ФБет Лига продължава. Вече преминахме през първия двубой, равенството между Ботев Пловдив и Локомотив София. Кръга обаче още следващия ден определено не разочарова. Всъщност, първата среща, към която се насочваме, е тази, която противопостави Левски и Черно море. Не веднъж и два пъти във времето казвам и обичам да използвам това определение за този матч, че той абсолютно винаги е непредвидим и абсолютно винаги е способен да ни направи свидетели на безкрайно интересни и любопитни емоции. Защо матчът се изиграва в Търново? Ами защото Левски нямаше право да приеме Черно море на своя стадион. Въпреки това обаче привърженици имаше, началният час на двубоя беше променен за 12 часа и 30 минути, т.е. имаше ги предпоставките да се получи доста интересен двубой. Точно това се и случи в крайна сметка. Левски имаше негативен край на годината. Отбора на Станимир Стоилов нямаше победа в първенството дълго време, а наказанието с лишаване от домакинство дойде срещу неподходящ съперник. Черно море на Илиян Илиев се изправяше срещу сините, а победата бе задължителна и за двата тима. Възможно сега за Левски. Изстрел, който е отразен от Иван Дюгер. Първа намеса на стража на гостите. Стрел към вратата на Тюргеров. Още един такъв, който попада в графата точен.
нападение сега именно на Левски. Илян Стефанов стреля. Още веднъж Иван Дюгеров улавя топката. Можеше и в крайна сметка е неприятно изненадан. Черно море открива резултата в 35-та минута. Александър Василев се оказа на щастливото място в наказателното поле на сините, за да засече топката, изпращайки я в опразнената врата от Николай Михайлов. Сега за Черно море. Алекс Фернандес стреля, коварен рикошет и в крайна сметка Николай Михайлов е преодолян за втори път. Има обаче маркиране и засада. Бе вдигнат високо флагът на асистент-арбитъра от далечния край. Ситуация, която ще бъде преразгледана. Но Атанас Илиев си помогна с ръка в тази ситуация. Крайна сметка попадението е отменено. Даване в наказателното поле. Още веднъж Черно море намира начин, по който да преодолее Николай Михайлов. И това попадение обаче не е зачетено, защото Исмаил Иса е бил в положение на засада. Точно така. Нещо, в което струва ми се убеждаваме още от първото повторение. Даване в наказателното поле, възможно за Ивелин Попов. Върната назад топка към Роналдо, който стреля към близкия ъгъл на вратата на Иван Дюгеров. Последният съдийски сигнал е на лице, а трите точки са в актива на водения от Илян Илиев тим на Черно море. Моряците успяха да спечелят посредством дебютното попадение с екипа на зелено-белите на Александър Василев. Днеска трудно можехме да говорим за надиграване. Явно, че и късмета не беше с нас. Какво да кажа? Това, което всичко искаха, предполагам, вече са доволни. Няма да има отлагане на мачовете. Ще си изиграеме на ледената парзалка мача. Левски загуби, може да са доволни и щастливи всичките. Няма да се ангажират вече с никакви проблеми. Така че аз днеска не мога да давам оценки за футбол. Ние загубихме най-важните си качества, скоростта и комбинативността. Терена беше замръзнал, никой не прояви отново нищо, никакво разбиране да се вземат решения за доброто на футбола. Пак казвам, сега вече всички могат да са спокойни и доволни да гледат така с насмешки и да си правят тези анализи. Аз за футбол не мога да говоря на тези условия. Естествено, когато победиш и то на такъв терен, смисъл, на такива условия и където може би повече и за морално-волевите качества, не толкова спортно-технически, макар че нали, на моменти се получи матч, сме изключително доволни и то срещу отбор на Лес, който виждаме, че израства постоянно. И не съм мога да се им благодарен за себераздаването. За кой ли път Илян Илиев и неговия Черно море се оказаха буквално непревземаема крепост и така доста сериозен тест за Левски. Само че лошото е, че лошите новини за сините не спряха до тази съботен следобед, в който тима загуби от Черно море с 0-1. Лошите новини за Левски продължиха и в рамките на днешния ден, защото дълго очакваната сделка с United Group пропадна официално. Нещо, което беше съобщено от собственика на компанията, сръбския бизнесмен Драган Шолак. Така че от тук насетне, както се казва, ръководителите в Левски ще трябва да взимат много бързи и много спешни, а също толкова и важни, разбира се, мерки, за да може ситуацията в клуба да бъде нормализирана. Повече за ситуацията в Левски, повече за причините поради пропадналата сделка в следващото видео.
Основна причина е невъзможността в намирането на подходящ вариант за преструктуриране на дълговете на Левски. Това става ясно от официалното изявление на Драган Шолък, който притежава мажоритарен дял в английския Саутхемптън. От Левски заявиха на свой ред, че клубът е направил всичко възможно за осъществяване на сделката по прехвърляне на собствеността, но задължения, натрупани през последното десетилетие, са непреодолима пречка за осъществяване на сделката за придобиването на Левски от собственика на United Group. Това обяви действащият главен акционер на Левски Наско Сираков. А какво е бъдещето на Левски според спортния журналист Желю Станков, който следи от години процесите в синия клуб? Бъдещето е една част по лъжичка, левче по левче и така. Щом такава голяма компания не може да се оправи с дълговете на Левски, едва ли някой по-ниско ниво бизнесмен ще успее да се справи. А едва ли би искал? Въпреки негативното развитие на преговорите, Наско Сираков се обърна с оптимизъм към феновете, че многобройните препятствия ще бъдат преодолени и предстои възкресението на футболния клуб. И така, преминахме и през актуалната тема Левски. Особено, разбира се, това важи за днешния ден и последните няколко часа посветени на сините. В крайна сметка, както вече казах и видяхме от видеото, сделката за новия собственик на сините пропадна окончателно, поне на този етап. Толкова обаче, разбира се, от нас и около темата Левски срещу Черно море. Сега ще се насочим към следващия двубой от програмата на този кръг. Двубой, който в интерес на истината в събота се изигра също в 12:30 в толкова стартира. Двубой противопоставяше ЦСКА 1948 и Хебър Пазарджик, и на практика трябваше да видим как от една страна домакините ще се справят в дебюта на Тодор Янчев и как от друга Владимир Манчев и неговите футболисти ще изглеждат в един ден, в който трябваше да се запознаем в общи линии с един почти нов състав на Хебър. Ето какво се случи на националния стадион. След силната есен ЦСКА 1948 направи сериозна селекция с амбицията за още по-предно класиране. За началото на годината дебюта на Тодор Янчев щеше да бъде срещу бившия му съотборник в ЦСКА Владимир Манчев. Едно приятелство, което оставаше на заден план в борбата за победа. Мача имаше явен фаворит. Можеше ли обаче да видим изненада? Изпълнение от Георги Русев. Шанс удар с глава, но безпроблемно спасяване за Звонимир Миколич. Шанс за домакините, удар, който е солидно неточен. Джонатан. Напредва Джонатан. Бастунов е свободен. Пас е точно за Бастунов, който стреля. И Миколич прави второ спасяване, но далеч по-трудно. Ще допусна и тук обаче попадение става на гости Ивало Чочев. Възможно за Чочев, който стреля 1-0 за ЦСКА 1948. Разбира се, че Ивало Чочев е футболиста, който се разписва. Лясков центрира. Алекс Колев с глава. Възможност за Ивало Чочев. Този път стреля над вратата Ивало Чочев. Изпълнение. Този път от крагарен удар на Александър Колев с глава. Твърде близо до вратата се оказа Александър Колев. Джонатан. Комбинация с Октавио, двама бивши футболисти на Бароя. Центрира в наказателното поле. Изключително спасяване. Най-добрата намеса от Звонимир Миколич в двубоя. Още една възможност за домакините и още по-добро спасяване на Миколич. Пак няма маркирана засада. Алекс Колев. Феноменално отиране на Александър Колев. Георги Русев. Удар на Русев.
опит за извеждащо подаване, макар и пресечен от Осло Злава в Александър Колев. Александър Колев се стрия на Ивайло Чочев, още един пропуск на Чочев. Пас от Тадасков за Русев, той продължава за Октавио. Ще бяга ли към корнера, Октавио ли ще центрира? Нещо средно. Дуспа ли ще получи състава на домакините? За игра с ръка на Серано. Александър Колев чака своя шанс. Получава го Александър Колев и се възползва от него. 2 на 0 за домакините. Всичко около този мач е изяснено от ЦСКА 1948. Започва годината с победа. Тодор Янчев започва престола си начело на отбора. Официално, като старши треньор, също с успех. Разочарование за Владимир Манчев и Хебър. Мисля, че като цяло бяхме по-добри отбор на терена и го показахме. Нали, и с оглед ситуациите, които създадохме, резултата можеше да е по-различен, но важното е победата. 2 на 0, добър резултат. Хубавото е, че създадохме много положение. Доста неща не се получиха. Мисля, че през 45 минути стояхме добре, но една излишна преса, която се опитахме да направим и не успяхме добре да разчетем дългата топка, която изрита техния вратар. Стана резултата 1 на 0. През второто 45 минути отстъпихме тотално инициативата в матча на нашия противник. Създадаха ни прекалено много голови ситуации. Бяхме много слаби на стичните положения, въпреки че тренирахме през цялата седмица. И като цяло, мисля, че след 60-та минута въобще не успяхме да стършим вратата на ЦСКА 1948. И така, да го кажем по този начин. Очаквано успешен дебют за Тодор Янчев срещу Хебър. В първия добой за новия наставник на ЦСКА 1948 обичайните заподозрени вкараха по едно попадение в рамките на двете полувремена. Попадения, които се оказаха и с цената на 3 точки за ЦСКА 1948. По отношение на Хебър и Владимир Манчев, Владо Манчев в общи линии ще трябва да изгражда един почти нов отбор и Хебър тепърво ще трябва да ни запознава с новото си лице. Припомням, разбира се, че само след седмицата и мъж ще може да се завърне и в Пазар, което пък сигурен съм е повече от позитивна новина за всички хора, които обичат Хебър Пазарджик. Толкова обаче около двубоя, който се изигра на националния стадион Васил Левски, съботата програма предложи още един двубой. Той също обещаваше безкрайно много емоции. Спартак Варна с Димитър Димитров начело приемаше Лудогорец, а трябваше да видим дали разграчани седмица преди да се завърнат обратно към своите ангажименти в евротурнирите са способни да започнат годината с победа в FBET Лига. Лудогорецът започваше годината на второ място. Ситуация, която не бе характерна за 11-кратния шампион. Всяка победа е задължителна, но старта можеше да бъде много коварен. Поетия от Димитър Димитров Спартак Варна бе преобразен за няколко месеца и сега с нови надежди соколите поглеждаха към спасението. Все пак, никой в Лудогорец не мислеше, че грешката е възможна. Възможно сега за Игор Тиаго. Технично отиграване на Тиаго. Деспоров засече топката. А Лудогорец открива резултата. Добре се подсигури обаче Иверо Меш. Шанс за Спартак. Много добре се осъществи тази комбинация. Ще има ли кой да нанесе удар към вратата? Топката е изчистена след шута на Румен Руменов от гол линията. Кудър сега на Ивей Румен, спасяване на Серджо Пат. Българския шампион успя да изнесе топката. Подаване към Игор Тиаго. Топката е във вратата. 2 на 0 за Лудогорец. Страхотна атака. Бърнар Текпете с отличен пас към Игор Тиаго. Сега Десподов. Удар на Десподов. Встрани от вратата. Още един шанс за разграчани.
Румен Руменов. Именно той сега с топката. Подаване наляво. Удар сега към вратата. Града. Късмет за Серджо Пац след шута на Лирой Микиус. Много добре Микиус залъга. Нагласи си топката на десния крак и с този фалцов шут. Изненада може би Серджо Пат. Възможност за Лудогорец. Десподов. Спасяване на Фигуередо. Още един удар и пак спасяване на вратаря на Спартак Варна. За пореден път видяхме контратака на Лудогорец. Прекрасно подаване. И тук още един пропуск на Кирил Деспоров. Трети от началото, само на второто по време. Трябва обаче да отличим изявите на вратаря на Спартак Варна. Оливие Вердон, Антон Недялков в наказателното поле. Удар с глава на Игор Тиаго. Спасяване още веднъж от Кристиан Фигередо. Остро подаване, което хвана защитата на Лудогорец. Не подготвена и топката е в мрежата. Ланда Силва овладя и с левия крак. Успя да се разпише 1-2. Спартак Варна се връща в матча. Отново ще видим само след малко как защитата просто забрави присъствието на централния защитник в наказателното поле на Лудогорец. Ето тук това остро подаване. Край на матча Лудогорец тръгна успешно в ФБ Лига през 2023 година. Победа минимална, но много трудна срещу последния Спартак Варна с 2-1. Смятам, че през първата част играхме добре и имахме шансове да отбележим. През второто по време започнахме по начин, по който не искам. Създадохме много добри възможности за гол и ако не вкараш във футбола, ще те накажат. И Спартак отбеляза. Важното нещо е, че нашето мислене е много добро и мисля, че заслужавахме тези три точки на много тежък терен. Да, има разлика в европейските мачове, но нашата цел е да станем шампиони. Това е най-важното първенство, в което участваме. Нормално е, когато дойде мач от Европа, ние да мислим за него. Нашата цел номер едно е да станем шампиони в ФБ Лига. Започна матча така доста добре за нашия отбор. Създадахме ситуация, положение, които до 15 минути ги брих поне 3 чисти 100% положение, които не успяхме да реализираме. И в моменти, когато имаме преимущество, отбора на Лудогорец, който има изключително така бързи и скоростни нападатели с много бърз преход от защита в атака, успя да накаже нашите грешки. Просто класата на тези техни футболисти се оказа влияние и може би след втория гол имаше така едно падане на настроението, самочувствието пред нашия гол, но особено след като вкарахме гол, мисля, че имахме така позитивизъм, имаше настроение в нашия отбор. Съжалявам и Гредата, която Лерой ударя. Имахме шанс да изравним. Нямаше да бъде много нереалистично, ако бяхме завършили 2-2, но това е футбол. И така, много обективна, много реалистична оценка от страна на Димитър Димитров. Аз обаче да си призная честно, наистина съм впечатлен от начина, по който Спартак Варна изглеждаше в матча срещу Лудогорец. Особено това важи за второто по време и поне за мен ще бъде много интересно да видим от тук насетне как този тим ще се развие във времето, защото Димитър Димитров очевидно е свършил страшно много работа, очевидно е привлякал силни футболисти. От друга страна обаче Спартак Варна в момента е притиснат в позицията на отбор, който е на последното място и се нуждае отчаяващо от точки. Що се отнася до Лудогорец? Казах, Лудогорец само след няколко дни ще погледне към своето предизвикателство в европейските клубни турнири, а Анте Шимунджа каза обаче, за нас приоритет номер едно е да станем шампиони в ФБ Лига. И така, Лудогорец успя да вземе теста във Варна. Какво обаче не очакваше в рамките на следващия ден? Неделя предлагаше още 3 двубоя, а програмата в неделя поставяха отново на националния стадион, само че вече септември срещу Арда. Два отбора, които по общи линии не претърпяха чак толкова много промени по време на зимната пауза и предстоеше да видим какво лице ще наблюдаваме от футболистите на Светослав Петров и разбира се тези на Александър Тунчев. Два от най-приятно играещите отбора до този момент се изправиха един срещу друг в София. Точките все още не бяха достатъчни в актива на септември, докато Арда гледа към седмото място. Матч, който можеше да отиде и в двете посоки. Какво можеше да видим на стадион Васил Левски? Много хубаво изпълнение от страна на Радослав Цонев. Само че напълно подготвен за нещо подобно беше Димитър Шейтанов. Домакините имат шанс да стигнат до такава
коварно беше подаването, след това имаше много сериозни претенции за игра с ръка. Очакваме решението на Васимир Ахуетип, който доста детайлно разгледа ситуацията и сега предстои да видим каква е неговата преценка. А тя е за 11 метров наказателен удар в полза на домакините. Асен Георгиев срещу Анатолий Господинов. Много мощно изпълнение на Асен Георгиев и реакция от Анатолий Господинов. Корнер, отново късо изпълнение. Ковачев, Фалцово към далечната града. Ето, Комар Сако беше много близо до попадението, само че спрян от градата. Пас по тъчнията от Лозев. Мартин Николов не успя да изчисти. Светослав Ковачев получава. Константин Чешмечев е срещу него. Ковачев търси позиция, от която да завърши. Не можа да го направи първия път Светослав Ковачев, след което е фаулиран. Дуспа за Арда в края на първото полувреме. Мартин Николов е човека, който извърши нарушението. Преслав Буруков с много мощно изпълнение и открива резултата в полза на Арда. Минутата е 44-та. На подаване е добре свалена топка от Буруков към Ковачев. Две брилянтни намеси на Шейтанов. Имало обаче и вдигнат флаг за засада. Кабов, Александров не можа да върне подаването. Симеон Александров към Кабов. Тук подхлъзване от Диан Лозев прати топката в Симеон Александров. Веднага той центрира към наказателното поле. Хубаво изпълнение с глава от страна на Валентин Йосков, а топката преминава на сантиметри покрай вратата на Анатолий Господинов. Йосков от игра. Има и завършващ изстрел, който преминава много близо. Мартин Петков е човека, който от доста трудна позиция все пак намери начин, по който да завърши. И беше близо до това да изненада Анатолий Господинов. Последният съдийски сигнал на Васимир Елхатип. Парда започва успешно официалните си двубой през 2023 година, преодолявайки с минималното 1-0 на септември в визитата си в столицата. Доволен съм, да, наистина от победата, която успяхме да постигнем днеска. С оглед на играта, да, не се получи това, което искахме. Имаше доста припряност в нашите действия. Да, може би терена не позволяваше кой знае какво, но както беше за нас, така беше и за отбора на септември. Но в случая днес, така това си говорихме преди самия матч, че който успее да излъжи, да отбележи първи гол, може би той ще бъде победител. За наше щастие това сме ние. Генерални изводи мога да направя след като изгледам матча отново. Имаме си нашите грешки, които продължаваме да ги допускаме, за съжаление. Имаше и хубави моменти. Мисля, че ако бяхме отбелязали дуспата, матча щеше да тръгне в друго русло. В интерес на истината, разликата в ефективността направи така, че Арда си тръгна с пълния комплект точки обратно към Кърджали, а добрите новини за тима на Александър Тунчев продължиха да следват и в рамките на днешния ден, защото Арда се похвали с още едно ново попълнение. Става дума за Лю Юнош Таналевски, който за последно игра в щатите Станислав Иванов, така че той със сигурност ще засили и качеството, и конкуренцията. Преминахме и през този двубой, правим още едно кратко прекъсване, след което продължаваме. Обзора на кръга, дами и господа, продължава, а ние стигаме до един двубой, който определено така обещаваше доста сериозни емоции. ЦСКА в общи линии трябваше да си върне върха, казано по този начин накратко.
предизвикателството пред червените обаче нямаше да бъде никак, ама никак лесно, защото предстоеше гостуване в Стара Загора, място, на което ЦСКА не беше печелил в продължение на 4 години, място, на което Николай Киров в общи линии вече полага основите на едно изцяло ново лице на Берое. Ето какво се случи по Таязма. Лидерът ЦСКА чакаше с еуфория подновяването на шампионата. Само с един нов футболист, тимът на Саша Илич имаше за задача да задържи лидерската позиция. Най-важното нещо за червените обаче бе завръщането на организираните привърженици, което можеше да бъде ключа към успеха срещу старозагорци. Възможност за Вион. Той търси Туфекчич, футболист в зелено, го изпреварва. Добра намеса от Педро Енрике. Удар на Триболе. Лесно спасяване от Густаво Гусато. В началото на 9-та минута идва намеса от бразилеца. Мощен удар. И то с левия крак от Вини Триболе. Десето беше от Макс Челич. Колебливи движения от Амос Луга. Възможно за Вини Триболе. Пада на тревата Георги Давидов с категоричен жест, който не попадна в кадър, че дуспа няма. Едва ли говорим за нарушение на Густаво Босато. Ако има някакви въпросителни, то те би следвало да бъдат около Амос Луга. Иднор прибира топката на нидерландец, играе също Пас Георгиев. Центрира Иднор за Туфекчич. Хубаво изпълнение на Туфекчич и брилянтно спасяване от Иван Караджов. В 47-та минута от гола идва един от най-интересните моменти. Симеон Мечев напредва. Удар от Симеон Мечев. Хубаво изпълнение. Гол! Берое повежда. Густаво Босато можеше да извади този удар. Симеон Мечев в 54-та минута открива резултата. Не трябва да бъдем никак изненадани от това, че далечната дистанция е тази, от която Мечев се разписва, за огромно разочарование на Саша Ирич. И ето, че Симеон Мечев и негови удар се оказват на фактор в битката за титлата. Центрирането изглежда опасно, Амос Юга вкара от корнер в разград срещу Лудогорец, но тук се разминава с попадението Юга. Изведещо подаване, което не стига до Бран Морено, Тобиас Хайнц. Това е неговият дебют в ФБ Лига. Стреля Греда! Шанс и за Джонатан Линдсет. Рикошет след удара на Тобиас Хайнц направи невъзможна топката за Иван Караджов, но Гредата го спаси. Зон не би следвало да е в засада, спира топката Хаитянина, търси пас, той стига до Деноер, 1-1! Бради Деноер бележи поредния си изключително важен гол за ЦСКА, след като вкара за 1-0 и победата срещу ЦСКА 1948 сега изравнява в Стара Загора. Рикошет попречи на Иван Караджов да направи още едно чудесно спасяване. Страхотен двубой през втората част се получава благодарности на Беро и на ЦСКА, че ни го осигуряват. Всеки един от двата отбора има шанса за победата. Денор центрира. Брилянтна изява от Педро Енрике. ЦСКА обаче отнема Марселино Карясо за Линдсет. Хайнц. Изобили от офанзивни позиции на трена за ЦСКА. Гарсес с центрирането. Карясо, Греда! 2-1! Бран Морено с 9-я си гол за ЦСКА в ФБ Лига. 8-ми от пейката. Червените обръщат въпреки попадението на Симеон Мечев. В виртуалното класиране армейците са първи в подреждането към настоящия момент, но до края на матча има 15 минути. Минути, в които Берон ще се опита да вкарва още попадения, но ЦСКА прави обрат за огромно разочарование на
Деноер. Изведещо подаване за много бързия Брадли Деноер. Той центрира възможност. Караджов спасява 3-1. Единственият реализирал повече от попадения за ЦСКА в подготвителния период през зимата Дюкен Сназон. Превръща попадението в контролите, в попадение в официалните матчове. И ЦСКА по всичко излезе, че ще спечели първи си официален двубой за 2023 година, ако няма какво да отмени попадението на Дюкен Сназон. Още една добавка. Още една добавка, която носи попадение за ЦСКА. А дори Густаво Босато претича целият терен, за да поздрави Дюкен Сназон. А ЦСКА отново атакува. Брадли Деноер. Още един път нидерландецът е много бърз. Карасо прибира топката, туспа. Ще чака ли до последно Иван Караджов или ще си избере го? Торицов. 92-ра минута. Иван Торицов надигра Иван Караджов. 4-1 за Торицов. Дубъл за ЦСКА срещу Обероя. Дубъл за Торицов срещу Зарали. С 2 гола от Дуспа срещу Обероя. Може ли ЦСКА в следващите секунди да повтори успеха от първия матч? Това вече е безсмислено от страна на червените. При 3 гола аванс Християн Петров получава жълт картон, който не му е първия. Означава матч наказание. След вчерашния успех на Новогорец, не червените печелят на този убедително с 4-1. Но всъщност по-трудно, може би дори от очакването в Стара Загора. Първо да честим екипи Борея на фер и коректно игри. Искам първо да поздравя отбора да похвалим на Берлоя за честната игра. Овде, кое е била. И да похваля атмосферата, която се получи. Да се захвалим нашим навиячима, които са дошли лако великом брою. Да благодаря и на нашите фенове, които дойдоха толкова много. Мисля да са после данашни дъкнути свестни колика са они поддръжка играчима. Мисля, че след днешния матч те ще са наясно колко важна подкрепа са за футболисти. С друга страна, задоволен съм како сме отиграли данас утъкмицу. От друга страна съм доволен от начина, по който проведохме матча днес. Мисля, да сме цяло утъкмицу контролисали. Мисля, че контролирахме целия матч. Имали сме несрещу да примем гол, какъв сме примили. Имахме нещастието да получим такъв гол, какъвто видяхте, че получихме. Али е фантастична реакция моих играча после гола и съвсем заслужена победа. Но футболистите ми реагираха изключително след матча и съвсем заслужено спечелихме. Футбол не се играе 60 минути. Футбол се играе 90 минути. Вижда се, че в момента, в който трябва да започнем смени да правим в нашия състав, нямаме равностойни състезатели. Това е, може би, едната причина. Другата е, че много си ударахме на еуфория от отбелязания гол. След него нещата, вместо да се подобряват, започнаха да се случват още по-зле пред нашата врата. Разбира се, отдавам качеството на състава на ЦСКА. ЦСКА направи обрадов в резултата. ЦСКА взе първия си и то доста сериозен тест през годината. ЦСКА беше притиснат до стената, но успя да реагира. Показа характер и определено червените играха доста силно в заключителните 20-30 минути от гостуването си в Стара Загора. Най-важната новина обаче за Саша Илич и за всички футболисти на червените със сигурност е завръщането на организираната част от феновете обратно на стадиона и финиширането на бойкота. Що се отнася до Берое, окей, Берое може да загуби този двубой. Видяха се обаче позитивни неща. Аз нямам никакво не, че Николай Киров час по-скоро ще нареди тима си така, за да може Берое да започне да трупа точки и да печели мачове. Преминахме обаче и през гостуването на ЦСКА в Стара Загора. Продължаваме с следващия мач от кръга. Двубой, който в Пловдив противопоставяше Локомотив и Боте Враца. Трябваше да научим отговор на въпроса по какъв начин изглежда малко или много променения тим на Александър Томаш. По друга страна, Боте Враца и Дани Моралес се бореха за своето оцеляване и всяка една точка щеше да бъде безкрайно важна. Пак ще се върна обаче към основната тема. В този ден се откриваше Трибуна Бесик. В
Локомотив Пловдив се раздели с някои от основните си футболисти през зимата, но Александър Томаш не губи надежда, че смърфовете могат да гонят челните места в ФБет Лига. Ботевратца завърши годината на 12-то място, но показваше и добри неща в своите мачове. Привържениците на домакините бяха готови за празник с откриването на трибуна Бесика, но щяха ли да бъдат зарадвани от своите любимци на терена? Сега възможност за Локомотив. Пътка над вратата. Ето е първата по-добра възможност в матча, която се откри пред Петър Витанов. Дион успя да намери между линиите Димитър Илиев. Той отново получи от Джовани Трупе. Сега подава към Витанов. Той спира за Зебли. И ето го първия гол в двубоя. Той е за домакините от Локомотив. Има обаче вдигнат флаг за засада. Очевидна бе засадата тук на Димитър Илиев, така че регистрираме правилно решение. Засадата е потвърдена. Сега топката стига до Ерик Сорга. Той си я нагласи на десния крак, стреля. Ударът е блокира. След това неразбирателство. Възможност отново за Локомотив. Претенции за игра с ръка на защитник на гостите. Изглежда Станислав Лодоров имаше добра видимост към ситуацията. Разбира се, тя ще бъде проверена от системата ВАР. Ето тук добрите действия на Денислав Александров. Тук неразбирателството. В крайна сметка няма да има наказателен удар. Битката в средата на терена обаче отново е спечелен от Ботевратца. Мирослав Маринов ще стреля и за силния си десен крак прави го спасяване на Хоркаш. Сега Истра, който може да изненада Хоркаш, но хърватския страж отново демонстрира отличния си рефлекс. Сега нова възможност, изключително сериозна, пред Бабакар Дион. Обаче не успя да нанесе по-застрашаващ удар. Много съобразително Милош Петрович видя движението напред на своя съперник. Сега обаче Джовани изстрел към вратата на Красимир Костов и отново топката не попада в очертанията. Паса е към Джовани. Негов съотборник иска топката, получава я. Този удар вече бе по-близо до целта, но отново неточен. Станислав Тодоров слага край на предпоследния двубой от 19-я кръг на ФБет Лига, в който Локомотив Пловдив и Ботевратца не успяха да си отбележат гол и завършват при резултат 0-0. Не ми достигна най-важното, да вкараме гол. Мисля, че момчета се постараха и аз искам да ги похваля. Дадоха всичко от себе си, каквото може да се даде на този терен. Създадохме ситуации, играхме срещу противник, който така е доста неудобен за Локомотив Пловдив. Противник, който така се пребра и не беше трудно. Но въпреки всичко, аз съм много доволен от желанието, от старанието, от характера, от себераздаването на момчетата. Неминуваме допуснахме някои грешки, но това, което видях, че отбора искаше да побежда, защото това е Лок Пловдив. Най-позитивен характер, който показа момчета. Ние знаем, че идваме в Пловдив, където винаги е трудно да се играе. Отбор, който се намира на четвърто място, отбор, който играе футбол, агресивен отбор. И мисля, че по целия матч така се справим добре. Разбира се, че не, нас не трябва много още, много. Но си една точка. Продължаваме напред и гледаме следващия матч. Но един хубав матч, където и двата отбора показа характер, може и да излезем тук да с 3 точки. Но излизаме с 1 точка, която ни зарадва всички нас.
Всяка една точка и за Ботевратца, и за Локомотив Пловдив ще бъде безкрайно важна, така че в общи линии обединиха се Александър Томаш и Дани Моралес, че техните футболисти са изиграли не лош двубой. Матч, който в крайна сметка наистина може да бъде спечелен и от двата отбора. Матч обаче, който в крайна сметка приключи без победител и без падение 0-0 между Локо Пловдив и Ботевратца. И така, дами и господа, стигаме до последния двубой от програмата на този първи пролетен кръг в FBET Лига. Двубой, който се изигра в рамките на днешния ден и изправи един срещу друг в столичния квартал Овча купел Славия и Пирин. Славия нямаше почти никакви промени спрямо есента. От друга страна на Христо Янев му се налагаше да сглавя почти изцяло нов отбор, при това в не чак толкова особено спокойна обстановка. Славия имаше добра есен, която донесе петото място на тима в елита. В Пирин нещата продължават да са трудни и Христо Янев имаше тежка задача да спаси клуба. Но Овча купел Орлетата щяха да преследват едва трета победа през сезона, но последният успех срещу белите бе чак преди 5 години. Да видим дали ще остане така. Людовик Суарес с подаване към наказателното поле. Дилгеров успя да изчисти. Недостатъчно добре се справи обаче отбраната на Пирин. Галин Иванов сега в наказателното поле. Изстрел на Галин Иванов. Градата спира офанзивния футболист на белите, за да може в последствие топката и да попадне във вратата на Пирин. А пък човека, който се оказва на правилното място, е Тони Тасев. Галин Иванов върна назад, само че топката попада в Данил Кондраков, който действа добре индивидуално, може ли и да завърши отговора. Да, изпълнението обаче е неточно отвъд пределите на наказателното поле. От Велко Еленкович. Янко Георгиев трябва да напуска пределите на наказателното си поле и да чисти с глава. Това пък се оказва доста сериозна грешка от стража на Пирин. Това се оказва и второ попадение за Славия. Минутата е 26-та. Ахмед Ахмедов достатъчно бързо, достатъчно съобразително действа тук, за да може резултата да стане 2-0 в полза на белите. Пирин успя да поизравни по този показател. Пирин обаче не успя да намали изоставането си след неточното изпълнение на Преслав Йорданов. Прозвучава последния съдийски сигнал, който маркира успешното начало на Славия в официалните двубои през 2023 година. Белите се наложиха от дома на Пирин с 2-0 попадения през първото полувреме от Тони Тасев и от Ахмед Ахмедов. Правят така, че Славия да остане с едно единствено поражение в 10 двубоя от дома. Правят така, че Пирин да продължава да бъде без успех като гост. Заслужено с показаното, нали, в първото полувреме, което направихме и като игра, и абсолютно, нали, това успяхме да се реализираме нашите ситуации, да си вкараме два гола и вече след това нещо, което не ми харесва много. Некъде последните 5 минути на първото полувреме почнахме да си действаме малко това, което не искам да го виждам на терена. Мислихме вече да е готов матча и това се пренесе даже и на второто полувреме. Успяхме да си запазим резултата. Славия реализира положенията, които имаше за гол през първата част. Ние нашите го пропуснахме. Бяха дори по-чисти от тези на отбора на Славия. И от гледна точка на това, което се случи през двете полувремена, логичното е да загубим матча.
И така, често треньорите обичат да казват, че биха разделили даден двубой на две различни полувремена. Горе-долу нещо подобно се случи днес, защото Славия изигра едно много силно първо полувреме, в което белите стигнаха до два гола. Два гола, които в крайна сметка се оказаха и с цената на три точки за тима на Златомир Загорчич. Сякаш след почивката Славия съвсем логично намали оборотите, нещо, което пък малко ли много откри шансове пред Пирин. Христо Янев обаче така отчете липсата на достатъчно добра ефективност от неговите футболисти, нещо, което ще изисква в рамките на следващата седмица, а разбира се, в предстоящите мачове след това. Така, приятели на футбола, преминахме през всеки един от тези 8 мача, които ни предложи 19-я кръг на FBET Лига, първия пролетен кръг в елитната ни футболна дивизия. Преди всичко останало сега, разбира се, за финал на предаването ще си припомним отново резултатите, ще преминем през класирането, ще отправим поглед и към това, което ни очаква в края на тази седмица в рамките на следващия кръг. Преди всичко останало, ето ги резултатите. Ботев Пловдив, Локо София 0-0, Левски Черно море 0-1, ЦСКА 1948, Хебър 2-0, Спартак Варна Лудогорец 1-2, Арда победи Септември с 1-0 в столицата, Берое загуби от ЦСКА с 1-4, Локомотив Пловдив и Ботев Враца не си отбелязаха попадения, а Славия победи Пирин с 2-0. По отношение на класирането, там положението е следното. ЦСКА е на първото място с точка повече спрямо Лудогорец. ЦСКА 1948 е на третата позиция. В топ 6 наблюдаваме присъствието на Славия, Локомотив Пловдив и Черноморе. Между 7 и 10 място са съответно Левски, Арда, Локомотив София, Ботев Пловдив. 11, 12 и 13 място съответно за Берое, Ботев Враца и Септември. 14-то място за Пирин с 12 точки, точно толкова колкото има и Хебър Пазарджик на 15-та позиция. Димитър Димитров и Спартак Варна са на 16-то място с съответно 8 точки. И така, дами и господа, дойде време да отправим поглед, разбира се, и към следващия кръг в FBET Лига. От тук насетне, както се казва, мачовете следват един след друг, а всеки един следващия кръг вероятно ще бъде все по-вълнуващ. Арда срещу Локомотив Пловдив, това е матч, който поставя началото още в петъчния ден. Оттам насетне в събота порция от 3 мача, Локомотив София също Септември, Черноморе Берое и ЦСКА Ботев Пловдив. В неделя Ботев Враца ЦСКА 1948, Пирин срещу Левски и Лудогорец Славия. В понеделник кръга ще бъде затворен със срещата между Хебър и Спартак Варна. Уважаеми зрители, беше огромно удоволствие за мен да бъда ваш домакин в рамките на последните няколко дни. Огромно удоволствие беше всъщност, че най-накрая FBET Лига се завърна след едно необичайно дълго продължило прекъсване и покрай световното първенство. От тук насетне време да се наслаждаваме на футбол с FBET Лига. Толкова за този уикенд. Разделяме се с пожелания за хубава и спокойна вечер.